и може да се правиш по въпроса. Радно ли е в манастирите? Вие сте специалист точно по манастири, завършили сте, ако не се лъжи. Не се лъжи. И семинария съм завършил. Семинария, да. И син на свещеник и така нататък. Кое е прието и кое не е прието? Да, нека да кажа, че галевно ви наричаме дядо Попел. Да. Което да. Не е зле, мен вика дядо Божо. Да, така. Откъсно станах студент. Да, да оставим тези епитети и приятелските закачки на една страна, но това, което каза този погласа, усещам, че е млад колега, да, в манастирите и по-голямата част в манастирите не и от средновековието. Не, не, мисълта ми е тази. Фонтан. Но това е фонтан, който е приемник на язмото. Така. Колкото до тази политика, която е в днешните години да се украсяват, това предполагам, че игуменът дядо Борис, той е млад, но така е прието, дядо Борис, ще предприеме мерки не заради друго, поне кича, който е отвън, да не присъства и вътре. За съжаление, много от манастирите допускат това навлизане, аз не мога да си го обясня, с много от игумените съм разговарял. Не обяснявам се. Не, аз се обяснявам също. Приходи за манастир, да. От които той се издържа, прави ремонти и т.н. Но ще дам като... Затова допускат толкова много. Не като противопоставяне, като контрапункт. Но в Преображенския манастир има игумен, който е много коректен. Той не допуска този тип като да. Осветителни тела и така нататък, или киче, за него е чужд. И в повечето от манастирите, аз съм дълбоко убеден, че дядо Борис ще предприеме съответните мерки, защото богомолците имат право. Така е. Но в същото време в манастирите, доколкото знам, в средновековните манастири, това би трябвало да бъде валидно и днес, светски лица могат да идват само в деня на храмовия празник. Затова манастирите имат триделна структура и в една от тях те въобще не се допускат, нали, там където живеят монасите. Условно наричам сакралното място. Сакралното място. Освен храм. Докато ние ги превърнахме манастирите в по-към туристски учреждения, но то е отзор. Аз знам, че е отзор. Манастирите имат твърде малко приходи, тъй като имотите им. Ако им са върнати въобще, носят малки приходи. Все още не са върнати. Носят малки приходи и за това те се надяват на даждията, на ежедневните, бих казал, или на уикендните богомолци, които заливат някои манастири поне. Всеки Божи да, това ден и всеки уикенд особено много. Добре, нека да чуем други двама зрители. Ало? Ало? Да, слушаме ви. Ало? Да. Да, говорете. Добър ден. Добър ден. Обажда се Весели Мирчев от Перник. Имам един въпрос, но първо да ви върна малко назад с едно предаване. Малко ваш гост съвсем накратко спомена за хазарите. Така, и понеже преди това имах едни сведения, които не са верни, исторически, за някаква връзка между азарите и евреите, и ви написах едно дълго писмо. Получите... Има връзка. Не, получите ли писмото от Сир Мишел Верник? Защото така доста бълго викам да не съм ви объркал, а с евреите шега не бива. Не, не. Не е отвърлил този народ и такива измислите се пишат. Това добре, е един... добре, нашия гош отговори по въпроса за хазарите. Добре, получите ли си писмо? Нека да чуем другия зрител. Ало? Здравейте, господин Димитров. Здравейте. Георги Иванов от Казанък се обажда. Слушаме. Поздравяме вашия чудесен гост, професор Поп Константинов. Имам два кратки въпроса към него, господин Димитров. Да. Професор Поп Константинов, бихте ли могли нещо да ни разкажете повече за Мъглишкия манастир, тъй като тук и с нашия край се говори, че манастирът е построен още по времето на цар Калоян, и дали би могло още нещо, някакви нови открития да се открият около този манастир или самия манастир? И втория ми въпрос, професор Поп Константинов, наскоро ми се наложи да ходя до Трязна, имах едно отиване така с влак,
Камака и някъде от Дъбово нагоре се видяха едни така доста сериозни зидови. Моите събеседници ми казаха, че това било българска стара средновековна крепост, но не можеха така тези хора, които бяха с мен, да ми обяснят нещо повече. Но това беше някъде от Дъбово нагоре, вече като се влиза в самия Балкан и се виждаха доста отчетливи зидови от, може би, крепостни стели, аз не знам какво, защото разстоянието беше доста сериозно. Правили ли са проучване в Тревненския Балкан, изобщо в този регион, и какво би могло да бъде това според вас? Ясно. Хазарите. Да. Какво ще ни кажете за хазарите и какво общо имат те с евреите? След еврейската вяра. Въпросът е доста обстоятелствен и отгорът е още по-обстоятелствен. Защото... ние... Ще ви моля съвсем накрая. Не, аз нямам време и за другия въпроси. Трудно ще ми бъде да отговоря толкова подробно. Да. Но само да се припомним кой от светите братя на господина, който се обади, имаше мисия сред хазарите. Да. Защото хазарите са изключително важни за Византийската империя и за тяхното приучване. Ама и за нас също. Те са ни изтикали фактически. Така. И в обратен ред. Крим. Да, именно. Те са тясно свързани с средновековната българска история още времето на хан Кубрат. Има достатъчно... само нека господина да кликне в Google и ще намери огромна литература за хазарите и отношението между хазари и българи. Вторият въпрос, който бе зададен... Мъглишкия манастир. Да, Мъглишкия манастир. Трудно ми е не да отговоря дали от времето на цар Калоян, но има в своите изследвания покойният вече Атанас Попов, който много добре описва в своята дисертация за крепостите от двете страни на Стара планина, и с това отговарям и паралелно на втория въпрос. В едно от изследванията, в една от статиите се прокрадва именно това, че той е средновековен манастир. Но дали е от времето на цар Калоян, нямаме достатъчно сведения. Затова трябва да се направят археологически проучвания. А колкото до приписването, бих могъл да кажа, че по същия начин, може би от прекален местен патриотизъм, манастир Свети Атанаси в Черпанско се отбелязва от някои колеги, че още от Свети Атанаси от 3-4 век е бил построен. А колкото до крепостта, за която вие упоминавате, в самото начало на нашия разговор с колегата Божидар Димитров бе упоменато съвсем основателно името на професор Андреев. Заедно с професор Андреев и клуба, който той оглавяваше, през 88-89 година ние имахме една подробна една експедиция в Тревненския Балкан. И именно в този район има запазена една огромна крепост, свързана с траките, която е респектираща близо 100 декара. И именно в този сектор имаме доста средновековни крепости, които са крепости убежище. Но не се знае коя е, името не е известно. На мен поне не ми е. Мануил Фило писал много крепости в това, във връзка с сраженията на Ивайло. При опитите за проникване на войските на Априн и Мурин, два различни военни отряда, но знае ли човек коя къде? Освен ако не намерим надписи един ден при разкопки. Да. Любимите ви на вас и па и на мене надписи, които уточняват всичко. Нека да чуем други двама зрители. Ало? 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 Слушаме ви? Ало? Да, говорете. Ало? Какъв хубав глас имате. Ало? Ало? Да, да, да. Ало? Да. Вие само ало знаете. Еми говорете да е. Ало? Професор Божидар Димитров? Да. Обаждам се Екатерина от село Брезе. Брезе. Да. Западна Стара планина, община Своге. Така. Забравено от българските културни дейци. Как никога не пише за това балканско село съхранило българщината в нашия край, в България. Никъде където съм ходила, професор Димитров, няма толкова кръстове родови обраци, родови кръстови обраци. Село Брез.